Т. После? Пусни му вестника на детето, бе. Ма така не го вижда. Ами нищо. Тати, дигни си вестника. Ти сложи си го тук. Ето тук. Айде. Айде, показвай буквите. Взимайте ги. Айде. Браво! И после, какво викат? Така спират. Оп, спират. И сега тръгват пак. И пушките пред тях. Е така, пушките сберат се. Гоги, нали показва вчера как ги държат? Така. Точно така, Татио. Браво. А сега към мене. Давай, дай сега към мене. Така. Точно така. И викат мирно. Мирно. Кръгъм. И сега се обръщат. Така. Браво, Татио. Браво. Айде сега пак. Айде насам марширувай. Така. Мирно. Кръгъм. Кръгъм, обърни се. Обърни се така. Браво. Браво, ама цялата песен може ли? Да. Аз съм Слънчо, ида от Горица. Давид каза, ленгачица, лекмо, ветен, емесен, Браво! Браво! локош, гълънаш, пегата, гали баш, пулка, качо, стила, гобе мами. Айде. Мама ми попинеш, молодинка, тинки, дядя ми интернет, мама ми попинеш, молодинка, тинки, дядя ми интернет, и танеш, куколай, кабеме, миша как беме, калес, Мама ми купине малатинка, тинки, дядя ми интернет, и тави кукаваче, кагае, кумалише, кабеме, калес, гагабо, те бави, вайтечо. Дядя ми интернет, и тави кукаваче, кагае, кумалише, кабеме, калес, макабо, те бави, вайтечо. Браво!